2200 подкаст епизод пореден. Ако ни гледате в YouTube, сме и на всички аудиоплатформи. А ако харесвате това, което правим, най-добрият начин да ни подкрепите и да гледате пълните епизоди е в Patreon. Това е първия линк под това видео или аудио, или друг начин, като станете членове на нашия YouTube канал. Това е единствения начин, по който мога да достигате до цялото съдържание, което ние предлагаме. Може да задавате въпроси преди, по време и след лайв. След лайв е най-добре да зададете въпроси, защото никой няма да ви ги отговори на въпросите, но все пак ще си ги задали и ще се чувствате добре. Така че ако искате да имате досег пряк до нашите гости и да им задавате готини въпроси, това е вашия начин. Пък ако не искате да им задавате въпроси, просто може да подкрепите това, което правим, защото ние винаги гледаме да каним актуални, готини и важни гости по наболяли теми. Да, или просто хора, които ни кефят и има интересни неща, които да ни разкажат. Такъв е и днешният ни гост, евродепутата и наш приятел Радан Кънев, с който ще си поговорим за цялото безумие, което се случва с митата, с войната, с Тръмп, с Европа, с Китай, Русия и какво ли още не. Имаме един куп готини въпроси от Патреони, така че нямаме търпение да започнем. 2200, Радан Кънев 2 сега. Вече сме наживо за всички в Patreon с евродепутата Радан Кънев и вече наш приятел, защото е за втори път в 2200. Как си? Да чукаме на дърво. Здрав, значи добре. Все още сме добре. Дай да започнем от очевидните въпроси пред нас. Започва ли войната на митата? Ще има ли такова историческо понятие след време? По всичко изглежда, че е започнала. Като тук искам да отбележа нещо, което рядко се коментира, не е маловажно. Ние миналия път, като говорихме, бегло го засегнахме. Да. А то е, че ерата на свободната търговия, да кажем съвсем свободната търговия, свърши след кризата 2008 година. Тогава Китай предприе поредица от мерки за укрепване на защита на вътрешния си пазар и тежко субсидирана инвазия на световните пазари, монополизация на някои вериги за доставка. По същото време администрацията вече на Обама тръгна към една политика за спасяване на автомобилната индустрия след кризата, която беше първата откровено протекционистична политика в Америка от много време насам. И от тогава нещата бавно се търкалят сякаш към днешния момент. Посока. Имаше подчертано протекционистични елементи в политиката на администрацията на Байден, естествено на Тръмп в първия му мандат. Така че повече държавни субсидии, повече протекционизъм беше нормата вече повече от десетилетия. Сега това, което в момента се случва, е връщане повече от столетия назад. То е изцяло нова картина. Колко време ще издържи, колко време ще продължи, е много трудно да се предвиди, но митническите войни, търговските войни имат свойство, както и горещите войни, да ескалират много бързо. Да, в физически... Защото е мерки, отговори. В един момент света се завърта в една такава въртележка. Неизбежно държавите или икономическите съюзи, както Европейския съюз, започват да инвестират в вътрешни вериги, вътрешни способности, там където са поставили през този модел по-високи мита. Безспорно, ако можем да дефинираме цел на Тръмп, тя е и такава. Тя е да върне или да премести вътре в Съединените щати много индустрия, която през десетилетията е изнесена в други дестинации. А веднъж, когато започнат тези инвестиции във вътрешния пазар, е доста трудно да освободиш пазарите отново, защото те ще рухнат. А те обикновено са и публични средства. Така че най-вероятно се намираме в началото на минимум десетилетие на много трудни международни търговски отношения, може би и повече. Ако погледаме исторически, винаги една такава политика от страна на щатите не е довела до голям икономически прогрес. 70-те години, мисля, че е последния път, когато има такива наложени мита. Това до каква степен е икономическа мярка, която Тръмп взима, и до каква степен е популизъм? Защото ние знаем, че тази вълна American Made, неща, които са произведени, това американците страшно много си го харесват това нещо. Да. И това до голяма степен, за мен лично, е някаква висша форма на популизъм, която има вече икономически измерения. То със сигурност е и едното и другото. Въпросът е като икономическа политика дали е умна или е глупава. Това в момента няма как да предвидим.
Аз се опитвам да не говоря в крайности, да не взема много такива всезнаещи позиции, защото никой от нас няма жив човек, който да е виждал такъв свят. Те отдавна са си отишли. Така че всички предполагаме в момента. Това, което се пропуска, а не е добре да се пропуска, за да разберем какво се случва, е, че историята за митническата политика в Америка е малко по-стара от Съединените щати. Споровете, свързани с митническата политика, са една от основните причини за войната им за независимост. След това има поредица от остри политически конфликти в Америка, които се дължат на тази дилема. По-високи или по-ниски мита, повече или по-малко свободна търговия. Да не забравяме за босъвското чайно партия все пак. Като пикът е в 30-те години на 19 век, когато именно поради митническата политика възниква концепцията за нулификацията, т.е. за правото на един щат да отхвърли федерално законодателство на своята територия. А тази пък доктрина е основата на гражданската война. В самата гражданска война спора между южните щати, които са привърженици на свободната търговия, и Североизтока, който е привърженик на високи мита, е една от важните причини, може би еднакво важна с темата за робството. И това продължава отново и отново в началото на 20 век. Има изключително остър конфликт по тази тема. Тогава републиканците са партията на високите мита, демократите на ниските мита. Така че в Америка този дебат е зареден с страшно много популизъм и с страшно много политически подтекст. Като това го прави по-труден за обръщане. Всъщност Тръмп не прави нещо, което повечето граждани на Америка смятат за лошо. Може би е 50-50 положението. Естествено, какви ще са последиците от неизбежната инфлационна вълна, това вече е друг въпрос. Много е интересно, защото Тръмп днес каза, че това е един вид лекарство. И е смешно по някакъв начин, защото това е същия човек, който назначи Робърт Кенеди младши за шеф на здравеопазването там. Така че не знам до каква степен разбира от лекарства и изобщо този тип лексика е подходяща, но странно нещо се случва. В момента има доста протести в щатите. 50-50 казваш ти са реакциите за това, което Тръмп прави, но от нашата позиция тук изглежда сякаш Тръмп владее щатите. А то всъщност не е така. Той спечели съвсем с много малка разлика изборите и наистина има много хора, които не харесват политиките му и те сякаш се увеличават. Даже от този ден, в събота, имаше 1000 анти-Тръмп демонстрации из целите щати. Точно така. Той безспорно спечели с малко, предостатъчно за американската политика. Доколкото контролира и двете камери на Конгреса и 5-4 и Върховния съд. Въпреки че там хората са до живот, т.е. не са под натиска дали Тръмп или Мъск ще ги подкрепи на следващите избори, което въобще не е маловажно в целият процес, по който превзе републиканската партия. Всичко това са отворени въпроси. Това, което е още по-интересно, е, че един от най-важните и безспорни членове на Американската конституция казва, че митата са компетенция на Конгреса. Всички видове данъчно и митническо облагане пределно ясно е, изрично е казано, защото в ранните години на републиката митата са единствени източник на федерални приходи. Тогава не е имало подоходни данъци нито за фирмите, нито за хората. Така че това е ключов прерогатив на Конгреса. От началото на 21 век обаче зачестяват случаите, в които мита се налагат по силата на две изключения. В два закона има текстове, които отварят врата в извънредни обстоятелства и така нататък. И се оказва, че от, грубо да кажем, 2008 година насам, ситуациите са извънредни и Конгресът не е гласувал за мита. Като тук въпросът вече за такова наистина радикално увеличение и изобщо радикална промяна на политиката и по приходите и търговската политика, дали е в компетенциите на един човек, е също отворен въпрос. Човек, който не е монарх, да кажем. Който не е монарх, няма диктаторски права. Истината е, че американската президентска институция през последните десетилетия неимоверно се засилва за сметка на Конгреса. И може би сме свидетели на капката, която прелива чашата.
За мен обаче най-същественото е, че тук става дума за политика, която ние не можем да променим, не можем да влияем. Както избора на Тръмп е изцяло вътрешна американска работа по изцяло вътрешни американски причини, така и какво ще се случи на следващите избори за Камара на представителите през 26-та година, така и какво ще се случи на президентските избори 28 година, ние нямаме никакъв инструмент да влияем, даже колкото по-малко говорят високопоставените европейски политици. Аз, понеже не съм високопоставен, говоря повече, но националните лидери или лидерите на ниво европейски институции могат най-много да навредят нещо. И все пак какво очакваш като отговор от Европейския съюз, от европейските политици? Това, което очаквам, защото, знаеш, те се подготвят много отдавна. Още от лятото на миналата година беше ясно, че едната възможност е да спечели Тръмп, а беше ясно, че ако спечели, той ще увеличи митата. Не мисля, че имаше очакване за това, което се случва в момента, но беше ясно, че ще ги увеличи и, както и казах вече, ерата Байден не беше някаква златна ера на трансатлантическите търговски взаимоотношения. То си беше трудно и преди това. Така че Европа е подготвена и с много митнически мерки, и с много така наречени нетарифни, немитнически инструменти. Това, което очаквам, е значително по, как да кажем, внимателна, диференцирана политика в отговор. Тоест, за някои сектори да има респективно увеличаване, съответно увеличаване на митата спрямо това, което Тръмп направи. За някои може би да има дори повече, а за някои обаче да няма. От какво Европа има нужда? Кое е жизнено важно за европейските пазари, което идва от щатите? Като начало газ. Газ. Никакъв интерес да налагаме мита на природен газ. Очевидно. Ние искаме да е ефтин, искаме да е от максимално много източници. И не искаме да го вземем от Русия. Да, Америка е добър доставчик, освен защото има страшно много, а по една друга причина, че там производителите на газ са много на брой, независими относително. Т.е. там се договаряш с компании, а не с държавни монополисти, както е в случая с Русия, с Катар, с Азербайджан. Ти правиш политика през газа, с Америка по-скоро наистина правиш бизнес. Производители, търговци на втечнен газ, с които можеш да правиш договори при търговски условия, краткосрочни, дългосрочни. Една немалка част от търговията от Америка към Европа с нефт и газ. Това са стоки, на които ние нямаме интерес да налагаме мита. Така че само дори по тази причина нещата като отговор ще изглеждат различно. Тоест Европа е в по-слабата позиция по това, което, ако може условно да наречем силна и слаба позиция в лексиката на Тръмп, Европа наистина е в по-слабата позиция. Нямаме карти, както... Картите, да, това беше. Както би казал той. Не съм сигурен, че е точно така. Европа очевидно по отношение на стокообмена беше в по-силна позиция до сега. Като самият Тръмп признава, и публично четох преди ден-два, че, например, най-голямото перо на европейски износ за Америка, което са медикаментите, не може да бъде бързо заменено. Тоест, като една пряка последица от митническите решения на Тръмп, ако не бъдат ревизирани, те частично в един момент ще бъдат, вследствие някакви преговори, е, че Америка ще купува същите лекарства от Европа и потребителите ще ги плащат много по-скъпо. А пък търговците ще трябва най-вероятно да намалят значително печалбите си. Друг безспорно силен елемент, силна позиция, която има Европа, е абсолютно решаваща роля на европейския пазар за производството на Тесла. Защото с ответните мита от над 30% с Китай, очевидно търговията на автомобили между Китай и Съединените щати ще замре. Европа има сумарно около 45% мито на китайски автомобили, т.е. не е пазар за китайски електромобили и е огромен пазар на Тесла. И ако забелязахте, през уикенда Мъск вече каза, че за някои неща е добре да се договорят нулеви митнически ставки с Европейския съюз. Тоест тези огромни мита да се използват само като оръжие в преговори, за да обратно да се слезе към нулата. Естествено, ние сме уязвими от към енергията, ние сме уязвими от всички страни, от към вноса
енергия. Не случайно, непрекъснато се опитваме да вървим към политики, намаляващи зависимостта от изкопаеми горива, защото тях имаме само въглища и то само ограничени количества, нищо друго. Някакъв ресурс да намерим още газ, което отнема десетилетия, докато започне индустриалния добив, или да отворим някои затворени газови находища, което от гледна точка на политическо решение изглежда, кажи речи, невъзможно. Големия въпрос в непосредственото бъдеще на взаимоотношенията между Европа и Съединените щати е това, че докато ние изнасяхме много повече стоки за Америка, отколкото внасяхме, ние внасяме много повече услуги от Америка, отколкото изнасяме. Услуги? Като под услуги в случая се разбира общо взето цялата технологична доминация на американския Big Tech, въобще на световния пазар в момента. Тук е може би най-силният инструмент на Европа. Той не е много бърз. Т.е. не може да спреш ползването на продукти на Microsoft за една седмица на европейските пазари, но може да поставиш толкова много условия, които в крайна сметка или да доведат до изравняване на финансовата сметка, или да доведат до отстъпки от американска страна в определени преговори, или, което не е лош сценарий, да насърчат ускореното приемане на технологични решения, които са базирани в Европа. Аз пък искам да те върна обаче на електроавтомобили, защото ме е интересна тази тема да я следа, защото все пак Мъск е в шибовото правителство на щатите. Той човек загуби толкова много пари, че... Да, обаче виж сега какво става последно време. Ние от 10 години, не 10 години, от 5 години знаем за навлизането на нова технология на китайските автомобили на европейския, на американския пазар. Това Мъск трепереше 5 години, вече трепери той. Това е ясно. Сега, между другото, гледаме засилена кампания навсякъде из интернет за промотиране на тези новите китайски автомобили, колко са по-добри. Същевременно антикампания срещу Тесла, как не им работят лайт-дарите и как се блъскат в някакви стени с нарисувани някакви неща на тях. И се оказва, че сега в момента си има такава силна кампания и от двете страни, от Европа и от Китай, срещу Мъск и за китайските автомобили. Това има ли отношение тези мита с прякото тази конкуренция, когато можеше да се случи на американския пазар най-вече, да влезат китайските автомобили, които са с много по-голям рейндж, много по-евтини и да отрепат на Мъск бизнеса, основния? Аз нямам самочувствието, да знам кои са по-добри, кои са по-лоши. Но има такава кампания. Но със сигурност има не просто кампания, има факти. Не случайно Европа наложи върху 10% базови мита за внос на автомобили от Китай, 35 отгоре. Тоест въведе стоп мита за вноса на китайски автомобили, защото разликата в цената при равни други условия е съсипваща. Всичкото отгоре равните други условия, като например пробега, са по-скоро в полза на китайските коли, сравнени с европейските модели. Това доведе до необходимостта да бъде по един много груб начин защитен европейски автомобилен пазар. Голяма степен за сметка на европейските потребители. Но в името на това Европа да остане изобщо на пазара на автомобилостроене в средносрочен план. Така че ето и ние не сме безгрешни, не сме невинни. Ние също по доста категоричен начин, когато се налага, защитаваме интереса на производителите си. Въпросът е, че има голяма разлика между целевото налагане на такива мита в определени сектори и налагането на изключително високи мита за всичко от всякъде. Това са коренно различни принципи на търговската политика. Още повече Европа обяснява на митата, които слагаме на китайските автомобили, с това, че има много ясно проследими незаконни субсидии върху това производство в Китай и то в огромни мащаби. От веригата на стойността на батериите до крайният продукт на автомобилите. Няма съмнение, че част от нашите цели са подобни на тези цели, които Тръмп си поставя в Америка, т.е. те са китайски производители да дойдат в Европа, да произвеждат в Европа и да споделят технологии с европейски производители. Както европейците споделят толкова дълго време с китайците. Което от 20 години насам ние правим на китайския пазар. Така че това са част от нещата, които те първа предстои да видим по какъв начин ще се развият. Обаче потребителя го интересува да има ефтина и надежна и с голям рейндж кола. Как се обяснява на потребителя сега тази кола е произведена по този начин и ти затова не мога да имаш. Не е морално да имаш тази кола. Как се обяснява на потребителя тази?
Не, че не е морално, а не е икономически изгодно за обществото, в което живееш. Очевидно Тръмп обещаваше точно такива мита, каквито налага. Тук изненадата е по-скоро, че той си спазва обещанията, които звучаха доста безумно. А очевидно е, че има много голяма публика за такова послание. По същия начин в Европа говорим за промишленост, която да не излъжа в момента в числата, но нещо от порядъка на 9-10% от европейския брутен вътрешен продукт и по-голям процент от европейския износ се формират в автомобилната промишленост. Нивата на заетост, и то много добре платена заетост, са огромни. Има държави от типа на Словакия, на които изобщо икономическия пейзаж не можем да си го представим без производството на автомобили. България е една от сравнително малкото държави, които не произвежда български автомобили, няма български автомобилни заводи. Всъщност има много голяма автомобилна индустрия, която по същността си е подизпълнителска към други производители. Но дори за нас автомобилната индустрия е ключова в индустриалния ни пейзаж. Естествено за Чехия, за Словакия, всъщност в някаква степен за Румъния, за Испания. Това са структуроопределящия, нали, трите големи държави, с тяхното автомобилостроене, няма смисъл да ги споменавам. Европа голям губещ ли е по линия на износ на автомобили за щатите, сега с митата? Защото чувам различни сметки и различни мнения в дългосрочен план. Реално много пари могат да се изгубят от високите мита точно по линия на износ на автомобили и европейски заводи в щатите. Ами не знаем, но със сигурност риска е много голям. Защото и нашия износ на автомобили за Америка, мисля, че е третия в рамките на общия износ. На първо място са лекарствата, на второ място са някои машиностроителни сегменти, на трето са колите. Като цяло лекарствата, машиностроенията са номер 1 и 2, автомобилите са номер 3. Това Германия ли е основният производител на последните две? Или? Не. Европейски автомобили се правят на много места и много от тях се карат в Съединените щати. Високия сегмент, Германия има очевидно значително предимство. Тя е много уязвима и откъм затваряне на китайския пазар. Германия беше против тези мита на китайските електромобили. Защото в луксозния сегмент коли Китай е огромен пазар на немски автомобили. В голяма степен също се отнася за Съединените щати, така че със сигурност сме застрашени и уязвими. От друга страна, в каква степен, доколко е нещо, което предстои да видим, защото ние да купуваме американски коли няма да почнем. Не, малко вероятно. Освен някакви страшни маняци. Внасят се постоянно, но това е много малък пазар. Ние нямаме по американските марки, ние нямат представителство. Тук е смисъл много малко. Ние нямаме и пътища за американски коли. Само за да имаме за американските имаме. За някои имаме пътища, само за тях става. Те предимно едни големи пикапи, такива за по-ниските говоря. Има едни, дето ги карат по нивите. Те са много подходящи за нашите магистрали. И те са много обичани тук между България. Те се внасят постоянно на вторичния пазар. Има и такива огромни джипове. Големите, внасят се постоянно. Добре, да поговорим за Китай. Всъщност прогнозира се, че Китай много бързо ще намери други вносители, други пазари, когато митата са високи и за тях. Тоест атаката на Тръмп по линия Китай няма да има кой знае какъв демидж, какъв удар да понесе Китай от нея. Не, това е безкрайно спорно твърдение. Не бих се съгласил с лекота. По-скоро потенциала за взаимно нанасене на вреда и за удар по целия световен пазар е много голям и в отношенията Европа-Съединени щати и в отношенията Китай-Съединени щати, защото Китай няма да намери със сигурност пазар за айфоните, които продава в Съединените щати, или за маковете, които продава в Съединените щати, или за батериите за Тесла, които продава в Съединените щати. Това са много големи обеми, много специфични продукти, продукти, които са американски дизайн. Те са предвидени за американската публика, но ключови елементи от веригата на доставки. Това има ли да удари по-скоро крайните потребители в щатите, не толкова Китай като производител? Цената просто ще се дигне, но няма да спре обмена търговски. Виж, ние говорим за търговска война, която може да прерасне в глобална рецесия, не дай Боже в глобална депресия.
И нямаме, както казах, няма живи хора, които да си спомнят, че да ни кажат по какъв начин това може да се отрази изобщо върху потребителското поведение. Ние може след 5 години да живеем в свят, който изобщо не може да си позволим iPhone и на сегашната му цена, а камо ли на примерно 40% по-висока. Така че излишно е да предвиждаме. Въпросът е, че трябва да правим усилието да управляваме тази криза по такъв начин, че най-малкото България и Европа да бъдат засегнати в минимална степен. Всеки ще бъде засегнат. Никой няма да излезе без рани, но да бъдем засегнати в минимална степен и да извлечем максимални ползи, защото ползи може да има много големи от едно глобално пренареждане на неизбежна ли вече поред тебе тази криза, защото ти го казваш звучиш доста сигурен, че тази криза вече е на прага ни. Дошла е. Колко мога да сме сигурни, че такова нещо предстои? В момента анализите в Америка в самото начало на шока предвижда 40% шанс за рецесия на американската икономика следващите 6 месеца. Това е изключително висока прогноза. Сериозна рецесия на американската икономика, която да не доведе след себе си рецесия в други икономики, е нещо, което май не се е случвало. Просто Америка е твърде голяма и твърде силна в много отношения. Твърде важен елемент от всички търговски производствени вериги в света. От доста години насам и в енергетиката. Да, тук има плюса, като казвам, че ние трябва да търсим плюсовете. А стръмният спад, да кажем, на цената на петрола е нещо, от което Европа има полза. Китай има полза, Русия и Съединените щати очевидно нямат нито полза, нито интерес. Това са различни развития, но шанса да се сблъскаме с техническа рецесия, т.е. нещо, което отговаря на научните показатели за криза, е очевидно много висок. А шанса за това да има кризисни процеси, които да не отговарят на дефиницията за техническа рецесия, мисля, че е неизбежен. Ние най-вероятно вече живеем в това. Въпросът е какъв е шанса, каква е опасността, защото не е шанс от депресивно развитие. На ситуацията, която боя се, че не можем да подминем и трябва да мислим как изглежда европейската икономика в едно подобно развитие. Защото който се подготви за него адекватно, той ще излезе най-сух. Добре, но това е само... Българинът се интересува на него как ще му... Той чува криза, идва рецесия, криза, него интересува как той да бъде подготвен за тази криза. Мисля, ти можеш да дадеш някакъв съвет за един средностатистически българин, който иска да бъде готов за тази криза, за да може да посрещне и да излезе цяло от нея. Всички това искам. Като тая олигофренска кампания на Еврокомисията за вода за 72 часа. Не. Да, това е първо той да си направиш бъга от бек, да си насложиш вътре вода, храна за 72 часа, тия неща ясно. Всички сме си направили. Това такива Карбовски ги тиражира. Но защото човек се притеснява, като чуе криза, си представя, ще остана без работа, няма да мога да си плащам сметките. Няма съмнение, че риска от загуба на работни места е наличен. Това важи за целия свят в момента, не за България специално. Аз искам да подчертая нещо по-оптимистично и то е, че през 20, 21, 22 година, когато се счупиха в голяма степен световните вериги на доставка заради COVID, българската индустрия се оказа изключително гъвкава и адаптивна. Тя направи исторически ръстове, абсолютни рекорди за целият период, който има статистика България. Преди комунизма, преди голямата криза 29-32 година, по време на комунизма, след комунизма, никога, и то по всички възможни показатели, както и да го смяташ, българската индустрия не е постигала такива производствени нива и като единица продукция, и като стойност на общата продукция. Тоест, ние показахме, че на един доста по-затворен европейски пазар, какъвто предполагам, че ни чака в близките години, имаме много добри възможности да се позиционираме, замествайки по-евтини продукти, които по принцип идват от Азия най-вече. Така че България има много какво да направи в годините, които идват, да си научи урока от тези 3 години ковидните.
Сега, ако сме едни коварни подкастери, ще пуснем кликбейт заглавие, Радан Кънев, 2 точки. Митата ни позволяват да изместим китайците от европейския пазар. Нещо, нали, това ще щупим YouTube с нещо. Да. Добре, а другата много голяма така причина за толкова натягащ се конфликт едва ли не между Щатите и Европа, другата много голяма и важна тема е войната. И странните отношения между Тръмп и Путин и опита на едва ли не на Америка да реши изхода от тая война без Европа и най-вече без Украйна. Какво си говорят в Европейския парламент за това и какво се случва с така клуба на отбраняващите се? Тук какво говорим в Европейския парламент има малко значение, защото Европейския парламент има много ограничени правомощия, когато става дума за външна политика и за сигурност. Все пак е показателен, доколкото всички там сме пряко избрани, отчитаме се пред живи избиратели. Даже по подкасти ходите да разказвате. Следи се как гласуваме. И както и предвиждахме, като си говорихме с вас, беше преди изборите, като цяло консенсус за това, че Европа трябва да стои единна, да подкрепя Украйна и да разглежда сигурността на Украйна като елемент от общата европейска сигурност, не се е променило. Загубата е между 5 и 7% в сравнение с предишния мандат. Тоест големия блок на така наречената крайна десница е, както и прогнозирахме, дълбоко вътрешно разделен по тези въпроси. Той в никакъв случай няма 200 проруски или антиевропейски или пък камо ли антиукраински депутати от крайно десните партии. Напротив, има една цяла фракция, втората по големина в този блок, на европейските консерватори и реформисти, която е много стабилно, принципно и последователно застъпва общите европейски политики, дори на моменти ги критикува, атакува като недостатъчно. И бих казал с немалко основания. Недостатъчно смели, недостатъчно активни. 25 души, които са в групата на Алтернатива за Германия, Възраждане и някакви идиоти други, са общо взето руски актив, но те са много малко. И третата по големина група в целия парламент, така наречените патриоти за Европа, са вътрешно дълбоко разделени. Вътре при тях има 3-4 различни политики по тези въпроси. Аз смятам, че тепърва ще се разделят, защото примерно във Франция ти не може да си консерватор, да заявяваш себе си като десен, като лидер на десницата, защото на Люпен националния сбор много мрази да бъде наричан крайно десен. Екстрем дроат на френски звучи страшно. А те казват, ние сме център дясно, всички други са комунисти. Така. Това е начин, по който се продават. Но ако си френски националист, консерватор и водач на десницата в Франция, успоредно с това, с извинение да целуваш американски задник е нещо напълно невъзможно. Това е оксиморонно поведение. Да. Френските десни трябва винаги да защитават европейското единство срещу американската доминация. Така е било при Де Гол, така е било при Ширак. Неизбежно това е политиката и на Люпен и Бардела. Да. Така че те в това отношение, каквото и да говорят, всъщност имат обща политика с Макрон. Нито едните искат да го признаят. Те им викат, вие сте крайна десници и русофили. Нито другите искат да го признаят. Те казват, вие сте родоотстъпници, либерални там глобалисти и бла-бла-бла. Но всъщност разликите в политиката са по-скоро малки. На обратния полюс в тази група стои Орбан, който общо взето има ясно проруско позициониране в конфликта в Украйна и то става с времето все по-ясно. Голямото нещо, което се случва, на което ние все още няма как да имаме отговор, защото е наистина шокираща промяна, по-шокираща от тая смитата. Всъщност е това, че американският президент се държи като приятел на различни диктатори по света и като враг на различни демократично избрани лидери. Това е революционна промяна. Няма исторически пример за това в историята на щатите, според мен. Няма нито един президент, който да е демонстрирал толкова да е привлечен към диктатори. Да кажем, че до епохата на Хитлер, т.е. до първата четвърт на 20 век,
в американската политика всички извън Америка са недемократични. Да. Тоест там има Америка, която е демокрация и република. И варвари. И всички останали, които са колониални сили или нещо такова, монархи, въобще вражески агенти. Има един период, в който представители на крайната левица в американския културен живот се вдъхновяват от господин Сталин, другаря Сталин, от неговата индустриализация, така нататък. Това са естествено маргинални прояви, неизвестни хора, с вечното съмнение кой от тях е бил под някаква форма купен, а кой е бил просто полезен идиот. Няма как да знаем, но има ги примерите. От възхода на Хитлер и Мусолини насам, в Америка поне от приличие трябва да казваш, че си за демократите и против диктаторите. Да. По тази причина и много от категорията Hours on a Beach са били обявявани едва ли не за демократи по времето, докато са си колели опозицията неуморно. Ама така е трябвало да бъде. Или най-малкото при тях имало свободна икономика, пък при другите комунизъм. Някакви такива рационализации са били винаги нужни. Америка е лидера на свободния демократичния свят. Това е един от елементите на американската политическа идентичност. Да, и американската мечта, свободата, равенството, страната на неограничените възможности. Съответно и от наша гледна точка, като казвам нашия пред останалия свят и особено Европа, ние винаги сме смятали, че ако сме демократично и пазарно устроени, значи Америка трябва поне малко да ни е приятел. Да. Може да са трудни търговските отношения, може да има определени търкания, но сме в... има обща ценностна система. Да, но сме в, както каза Веско Методиев наскоро в един подкаст, ние сме все пак така наречения златен милиард, което не значи само 1 милиард най-богати хора на Земята, но би трябвало да значи 1 милиард най-свободни. При Тръмп има сякаш, особено при Ванс, при него и при Мъск е най-силно проявено, има сякаш съвсем искрена, органична антипатия към демократично избраните лидери и някакво смътно влечение към хора, които са диктатори. Ние чухме, че Ким Чен Ун е един много умен човек. Чухме, че Путин е добър приятел. Чухме няколко различни нюанса на уважение към Си Цзинпин. Изглежда, че при Тръмп има, може и малко завист към хората, които упражняват власт по този начин и не малка доза презрение към хората, които се подчиняват на конституционни норми. Или някакви безумно слаби лидери, като фон дер Лайен, която трябва да съгласува с 27 ръководители на правителство. Вместо да тропне по масата и да каже кое как да бъде. Да, своите решения, вместо да обяви как са нещата. Като някакви си в Германия, де трябва да преговарят за коалиция един месец, за да могат да съставят правителство. Или други клети хора, които се съобразяват с някакви парламенти, когато харчат пари или правят съкращения. Това е нормално предвид бекграунда му и бизнес мисленето, защото неговия бизнес е авторитарен бизнес. Аз съм шеф, аз казвам какво се прави, вие сте под мен. Сега има някакъв условен борд на директори там в тия компании, но Тръмп Тауър се издига, когато аз кажа и така се управлява държава. Бизнеса не е демократичен. Това е въпроса, да. Тъй, аз пак ще кажа, има много големи проблеми от американска гледна точка в това, което се случва. Във факта, че се казва, че съдии, които спират политика, която е обещана преди изборите, нарушават едва ли не Конституцията. Но това са проблеми, на които ние не можем да влияем и не можем да решим. Ако трябва да се изляза и кажа, че хич не харесвам това, което прави Тръмп в някоя сфера неговата политика, от това няма да произлезе абсолютно нищо. Ако излезе, примерно, Макрон и го каже, от това ще излезе лошо за приятелите на Европа в Америка. И нищо хубаво за тези, които в момента водят, примерно, някаква съдебна битка или политическа битка срещу Тръмп. Ние сме извън тази игра, американската политика, колкото и да имаме някакви общи ценности в основата. Аз вярвам, че така. Аз вярвам, че има свободен свят и несвободен свят. Но американската политика е безкрайно различна от европейската и много, което няма никаква изненада, обърната навътре. Тя не се интересува какво мисли Европа или Канада
за това, което се случва. Добре, това как се отразява на плановете за европейско въоръжаване? Имаше въпроси от Patreon. Наистина ли Германия има толкова сериозни планове да се въоръжи? Франция ли е новия полицай на Европа? Британия по някакъв начин, Англия? Връща ли се в играта, нали, едва ли не да сме заедно в това? Ами, тук за да бъде отговорът сериозен и малко по-задълбочен, трябва първо да извинете, трябва първо да видим къде се намираме в момента, какво се променя, за да можем да си дадем сметка как трябва да го променим, защото това вече е наша работа. Така. За разлика от това, което става във Вашингтон или в Монтана. Имам пред Монтана в другата Монтана. Там Йеллоустон, където е сниман, а не бившия Михайловград. Да. Това, което става в бившия Михайловград, естествено има отношение към нас и дори българска държава има определено влияние там, съхранено. До момента Европа беше супер мирна, Западна Европа, Европейския съюз и партньорските ни държави, супер сигурна, супер защитена, супер въоръжена, с единствената разлика, че сигурността, защитата и въоръжението бяха американски. Да. Те все още са, но вече няма доверие в това доколко са ефективни. По време на студената война американските армии са на самата линия на желязната завеса, както съветската армия от другата страна на линията. В периода след 90-та година американските армии са на известно отстояние от, да кажем, линията на съприкосновение с бившия Съветски съюз, но предостатъчно близо, за да гарантират по един безапелационен начин сигурността на Европа. Идеята, ама защо, ако искаме мир, ще се въоръжаваме, чувам го ежедневно, е абсурдна. Ние и в момента сме въоръжени до зъби. Само, че оръжието е американско и в голяма степен войските, корабите също са американски. Да, въпросът е какво става, като ги изтеглят. Така че първо, ако искаме да бъдем също толкова мирни и сигурни, както сме били до сега, за нас последните 30 и няколко години, за Западна Европа много повече, практически отвъд един човешки живот е техния период на гарантирана сигурност, ние трябва да останем въоръжени. Който иска мир, се готви за война. Но трябва очевидно да бъдем вече въоръжени, екипирани с наше оръжие, с наша авиация, с наш флот и с наши армии. Не е да нямаме нито едно от тези неща. Имаме всичко. Въпросът е, че то не е предвидено към момента за такава обща отбрана. Някакси общата отбрана е делегирана в голяма степен на американците, а ние имаме сравнително малки армии, които не са съгласувани достатъчно помежду си за общи действия. Ама виж, критиците казват, от какво толкова ще се пази Европа? Не е реалистично да смятаме, че Путин ще атакува Европа по някакъв начин. Точно. Че това цялото нещо е някаква врътка за източване на пари от данъкоплатците, от европейците. Няма нищо страшно, Путин никъде няма да ходи. Точно 20 часа преди да влезе в Украйна слушахме от същите хора, че е пълна, и от него самия, и от Лавров, че е пълна лудост някой дори да си помисли, че руската армия може да влезе в Украйна. И часове по-късно тя беше на 20 км от Киев. Защото те сега много услужливо се опитват да забравят факта, че тази гореща фаза на войната през февруари 22 година започна с атака по Киев. Те се ни тласкат към Донбас и там рускоязично ли било населението, като е рускоязично, иска ли да живее в Русия или иска да живее в Украйна, а всъщност те опитаха да превземат държавата. Просто се провалиха и им е малко неприятно да го напомнят и не се вързва с пропагандния наратив, че става дума за рускоговорещите хора в Донбас. Така че идеята, тъпо е самата мисъл, че руснаците ще ни нападнат, следователно не трябва да се въоръжаваме. Ние знаем много прости факти. Ние сме в продължение на десетилетия въоръжени до зъби и защитени от най-голямата военна сила в света. Резултатът е, че руснаците не нападат. Там, където този чадър го няма, Молдова, Украйна, Грузия, те си нападат. Взимат си парчета, всички тия държави са в някакъв режим на замразени конфликти, окупирани територии. Изобщо няма по-съветска държава, която да не е влязла в НАТО и Европейския съюз и да е мирна. Това е тъжната истина.
Това се отнася за много територии. Отнася се за Армения, на която конфликта е със съседен Азербайджан, по-различна хипотеза, но не променя факта, че те живеят в най-добрия случай в крехък и нетраен мир. Има една държава без вътрешни конфликти, това е Беларус, която веднъж има изключително твърда собствена диктатура и второ този диктатор е кукула на конци на Кремъл. Вечеря си с Путин. Да. Така че, дали вечеря с Путин, дали вечеря с останките от вечерята на Путин, сервирани под масата, нали? Това са други въпроси. Това беше само първата половина от този разговор. А какво още си казахме с Радан Кънев, или по-точно какво ни разказа още, можете да чуете или да видите в Patreon. И къде още, колега? И в YouTube като членове на канала. Това са двата начина, по които може да достъпите под някаква форма на съдържанието, аудио или видео, вашия избора, вашия платформата, която може да си изберете, така че дали сме алтернатива за всички, които искат да разберат какво се случва в цялостта на нашите епизоди вече година и половина назад. Да, много ще сме ви благодарни за подкрепата. Ще се видиме, надяваме се в Patreon. Чао!